и парц отбора. Що не им са една лекална лепенка нещо? Как е? О, коса, бе. Дайте им това на момчетата, ако спечелят. 306 номер стартира. Не го подценявайте, че е малко много бяга. Това с двигател от Сузуки ли? Сузуки Самурай номер 307 отново на старта. Днеска борбата ще е между Сузуки и Мицубиши. По-леките срещу по-мощните. Давид срещу Голиат, да видим кой ще печели. За момент си помислиш, че тръгва назад. Така бавно се не. Номер 308 на старта. Отбор Катеричка. Жълъче ще им дадете ли? Айде старт. 308 номер. Да и рибарите. Отбор Рибарк. Как ще се представят? Номер 309. Ончо, къде е предното? Тихо, няма да питам. Повече никакво кола на дъщерята. Олей! Посях на морковите тук. И така, номер 310 на старта. Ето това е Russian Power. Колеги, подкарахме ли двигателя както трябва? Че имаше малко проблеми на Косовърта. Айде, Ончо, давай. Номер 311 на старта. Газ 69, ама само отвънка. Абе, долу горе отвънка. Поне малко ламарини има. Надявам се, че отправиха двигателя, върви нормално. Айде, старт! Още едно самурайче. Старт за номер 312. Екипаж 313 на старта. Още едно Mitsubishi, 314 номер. Много порасна от това ТВ, бе. Още едно самурайче. Номер 315. Айде, стига Мицубишите, няма нужда. С този астматичен дизел, както му казваш. Айде, тръгна малкия самурай. На старта номер 316.
рекламации. Снимай! Айде, бъде след успех. Другия психопат! И така, номер 317 на старта. Айде, ухо! Ухо! Много и пораснал самурай вашия. Добре го храните. Голяма газ дава. Номер 318, Сузуки Самурай. Чакай, Драган цял дойде. Още не е готов. Давкото на това. Дядото. Ще го видиш. Знаеш какво сладко кабри, бе? Старт за номер 318. Отбор Черешка. 319 номер. Да, 1.8 мотора. Айде бе, лепа брене. Флаш данс вътре и това. Адреналинките отзад да танцуват. Индира Ганди! Не го подсирявай. Старт за номер 319. Една фруктиера 2320 номер. Фруктиер. Тихо сега, не ги издавай. Родната полиция ни пази. На